13% от българите не използват възможностите, които им предлага глобалната мрежа. В Германия пък само 6% от населението стои офлайн. На фона на тези данни българските граждани споделят колко често и за какво използват интернет. Не ползвам. Нямам интернет. А вие? Аз ползвам таблета, използвам музика си, слушам сутрин малко да се разсейвам. За забавление? Да, за забавление. Ти използвате ли интернет? Непрекъснато, да. А за какво най-често? За работа. Основно социални мрежи, кореспонденция, новини, всичко. По някой път само за да проверим нещо, което ни интересува като информация. По-бедните части на страната, като северозападния регион, достъпът до интернет е по-малък. Интересен факт е, че при домакинствата, където има деца, делът на неизползващите интернет е много по-нисък, едва 4%. За новините ОНР, Алекс Христов.